Здравейте, казвам се Сейфо Сали и съм търговски представител в екипа на FMC Agro България и отговарям за зеленчукови култури, овощни видове и лозя. Днес се намираме в опитните полета в село Целапица на опора Заден. Радвам се, че днес имаме възможност да покажем на практика нашите решения за растителна защита и биостимулатори в оранжерийното производство на краставици, домати и пипер. Ще обърна внимание на трите основни продукта, които са част от схемата за третиране тук – Benevia, Verimark и Simacor. Основният продукт, използван в схемата за третиране, е Verimark. Това е системен инсектицид, който съдържа циантранилипрол по технологията циазипир. Съгласно регистрацията, продукта е приложен веднага след разсаждане, чрез капково напояване, с което се гарантира равномерното му усвояване от корневата система и съответно придвижване към надземните части на растението. По този начин постигаме пълна, равномерна и дълготрайна ефективност. Verimark действа срещу ключови неприятели при зеленчуковите култури, като особеното при него е, че контролира както гризещи, така и смучещи неприятели – миниращи мухи, белокрилки, трипс, листни въшки, тута абсолюта, нощенки и други, като приложението му води до бързо спиране на храненето на неприятелите. Това предотвратява пренасенето на вируси чрез вектори, ранни повреди и дава възможност за силен старт на културата. Основното предимство на продукта е, че действа върху ларви и яйца, което го прави отличен избор за първи третирания в началото на вегетацията. Verimark има регистрации при много оранжерийни култури, като краставици, пъпеши, дини, пипер, домати, патладжан, ягоди, марули и други. Прилага се в доза 37,50 до 50 мл на декар чрез капковата система. Карантинният му срок е само един ден. Това е продукт, който комбинира иновативна молекула с практична технология на приложение. Втория ключов продукт, приложен в нашата схема тук, е Benevia – иновативен инсектицид на базата на активното вещество циазипир. Това е продукт специално формулиран като ОД формулация за листно третиране в активната вегетация на културите. Benevia осигурява бързо и надежно действие срещу гризещи и смучещи неприятели, като белокрилка, трипс, листни въшки, доматен миниращ молец, миниращи мухи и различни видове нощенки. Препоръчваме да се прилага в началните етапи от развитието на неприятеля, от яйцеснасене до излюпване на първи ларви, като в зависимост от вида при някои видове може да се прилага и срещу възрастното, например при белокрилката. Поведението на неприятелите се променя още в първите часове, като спират да се хранят, а пълният контрол се реализира в рамките на 3 до 4 дни. Продължителността на действието е 2-3 седмици, което осигурява устойчив ефект дори при сериозен натиск. Продуктът има трансламинарно действие с висока проникваемост в листната маса. Benevia е регистриран за употреба в оранжерийното производство при краставици, тиквички, пъпиши, домати, пипер, патладжан, марули и други салатни видове. Дозите варират според културата и плътността на неприятеля от 60 до 112 мл на декар. При превантивно приложение препоръчваме ниската доза, а при по-сериозно нападение – високата. Benevia е изключително гъвкаво решение, което осигурява сигурен контрол при повишен натиск от неприятели и гарантира защита в най-критичните фази на развитие на културите. Позволява да се прилага и в периода на беритба благодарение на късия карантинен срок от един ден. Характерното и за двата продукта е, че имат благоприятен екотоксикологичен профил и при опити, проведени в оранжери, не е наблюдаван негативен ефект върху земните пчели, когато третирането по капка с Verimark или съответно листно с Benevia е извършено поне един ден преди пускането им в оранжерията. Третия продукт, заложен в схемата тук, е Simacor. Това е иновативен органичен биостимулатор с напълно естествен произход. Това, което отличава Simacor от останалите биостимулатори на пазара, е неговата патентована формула,
базирана на екстракт от червени водорасли от вида Капафикус алварези, като екстрактът от тях се извлича веднага след събирането им, за да се запазят активните съставки свежи и осигурява една постоянност в качеството и ефективността на продукта. Активната съставка са сулфатирани галактоолигозахариди в синергия с микроелементи стимулират растението на генетично ниво. Задейства гени, свързани с фотосинтеза, хормоналния баланс, клетъчното деление за по-добро образуване на плодове. В практиката това се превръща в по-бърз растеж, по-добро усвояване на хранителни вещества, по-висок добив и устойчивост на стрес, породен от абиотични фактори или химични такива. Симак-Ор може да се прилага лисно или чрез капковата система в доза от 75 до 100 мл на декар от 2 до 4 пъти през вегетацията. Продуктът е сертифициран от Екосерт за използване в биоземеделие и покрива изискванията на екосхемите по стратегическия план. Освен зеленчуци, той е подходящ и за широк кръг култури, като житни, царевица, слънчогред, рапица, ориз, овошки, ягоди и други. Използвайте иновативните продукти на FMC Agro България с дълго последействие и кратка карантина.